Заслужена победа на отбора на Целе. Доминираха в всеки един елемент от играта. Не можахме да се справиме да отговорим на тяхната агресия, която имат, на тяхната пресираща защита. Изключително физически силов тим и с невероятен атлетизъм тела. И на база на тази агресия предизвикаха 28 грешки и вкараха 34 точки от грешки. И не можахме да спечелиме борбата под коша. Имат 25 борби в нападение, от които са вкарали 19 точки. Определено най-добрият отбор в лигата. Класата е огромна между двата отбора. Не искам да прозвучи като извинение, но ние имахме проблеми здравословни. Преди мача 3 дни, 6 от момичетата с температура, повръщане и разстройство, така че и това се отрази на нашата енергия и на сила. Но тук трябва да си извадим изводите, да изгледаме матча, да направим един добър анализ и да се върнем на правилната посока. Поздравления още един път за отборът на Целе. Заслужена победа категорично над отбора на Монтана.